Продължаваме нашия разговор с професор Нана Кочева за официалния език на Република Северна Македония, за неговата природа или даже, ако щете, сподна природа, но както и да е. В крайна сметка България в днешната държава, правителството и всички политически сили с много голям консенсус и президентство и премиер и така нататък, и президент и премиер и всички така представители на властта в България, слава Богу, поне по този въпрос е абсолютно категорично, че не могат да се правят отстъпления от историческата истина и да се допуска този говор на омразата, който продължава в Скопие, който се инспирира от най-различни среди, включително извън самата Република Северна Македония. Така че Българската академия на науките беше длъжна да даде подобен отговор на тези манипулации на тема език, оттам и на тема идентичност и какво ли не още. И още веднъж да кажа, че така една от задачите, които БАН наистина изпълни на национално равнище и на международно, тъй като става дума за един... Ние обсъждаме тази книга, ако някой в момента си попада на нашата програма. С професор Нана Кочева говорим за тази книжка, която книжка, съзнателно малка книжка, можеше да се напишете цели томове, за да се покажат основните принципи на при създаването на официалния език на Република Северна Македония, който е просто един вариант на български език и това рано или късно ще бъде признато в Северна Македония, както умните хора и сега го признават, може би не всякога имат възможност да го кажат. Професор Кочева, какъв беше отговор на македонските ви колеги? На македонските езиковеди? Това наистина заслужава особено внимание, защото когато се появи този текст под формата на книга... Той се появи през септември 2020. Той се появи през май. Той се появи през май, да, точно май, така. Аз участвах и... 2020 година. Той съвсем съзнателно е толкова кратък, за да може наистина да бъде от полза на държавни институции, на училища, на международни, в това число институции, които бързо, сбито да прочетат обективната истина. И тук пак да кажем едно голямо благодаря на професор Васил Николов, който организира брилянтно тази... Никак не е лесно, драги зрители, събрани повече от 20 души учени, включително има и консултанти, не целия, освен авторския колектив, участваха и други хора. Да пишат кратко. Хора, които са свикнали да пишат и които искат да, нали, да го направят четивно, така че да бъде разбираемо и за българския читател в най-широкия диапазон, нали, на това понятие, и за международната общественост, за дипломатите, разбира се, за политиците. Да, и да бъде кратко и ясно. И достъпно, това. Да. Това, което стана в Македония, и то изключително бързо, в мига, в който излезе първо онлайн и след това като книжно тяло. Да, като книжно тяло излезе по-късно, аз оттам се заблудих. Да. Точно така. Беше наистина странна реакция, а може би всъщност не чак толкова странна. Защото в спешен порядък нашите колеги от Македонската академия на науките и уметностите... Института Кръстен Мисирков. И Института Кръстен Мисирков... успяха да съберат 4 грамадни сборника. Като казвам грамадни, разбирайте по 7-800 страници всеки един. Ако може така на килограм да ни ударят в кантара. Да, разбира се. Да. Естествено, преди всичко са стари писания, с извадени техни карти от Общославянския лингвистичен атлас. Но разбира се, един сборник, който те са озаглавили погледи за македонският язик, за да покажат континуитет от на този язик във време и простор. Тук няма нужда да правим вътрешно езиков превод от региолект на книжовен език, защото става ясно. Бяха поканили и то отчаяно, така разбрахме ние от наши колеги от бившите републики на някогашна Федеративна република Югославия, техни колеги, слависти, които също така да участват в техния сборник и да пишат в подкрепа на тази кауза за континуитет. Да, то това е между другото... Да. Учени от Русия, естествено. Естествено, и от Полша, може би, могат да се намерят навсякъде. От Сърбия, естествено. И между впрочем, нали един имаше, македонист като Виктор Фридман, за когото... Нали имаше една дискусия пък в самата Сърбия, където се оказа, че независимо от всичко, сръбските професионални
учени, все пак симпатизират на българската теза. То не беше ясно заявено. Но... То зависи да, в какъв момент каква от тезите им трябва да се обслужи. Да, да. В зависимост от това, разбира се, артикулирането на темата е различна. Много бързо се сътвориха тези сборници, за да може тази теза да се докаже. И аз си давам сметка, че всъщност това не бива да ни изненадва, защото ако тези хора не отговорят, ако тези хора не се занимават с това, с което се занимават, те ще обезмислят цялото си съществуване. Защото на практика те няма да има какво да работят. Аз за това в моя така малко по-брутален стил много често съм обвинял македонски така наречени колеги в лицемерия, тъй като аз съм абсолютно убеден, че 99% и 99% от тези езиковеди много добре знаят за какво става дума. Най-малкото по силата... Иначе, ако не знаят, това означава за интелектуално, как да кажа... Така е, така е. Най-малкото поради факта, че те са минали през същата школа, през която и ние. Естествено. Ще обясня защо. Основната българска граматика на Любомир Андрейчин е на практика префасонирана от Блажа Коновски в граматика на македонският язик. Историята на българския език на Кирил Мирчев също така до голяма степен е модифицирана, да не кажа другата дума, с която бих както могла да... Както историческите текстове, маха се, българин да пише се македонец. Да, точно. Така. Аз мисля, че пък ние в крайна сметка не да ги обиждаме, но... Да не ги обиждам в плагиатство, ми беше мисълта. Да. Сменя се етикетирането навсякъде на езика, но има, разбира се, и чудовищни манипулации и фалшификации, които са извършвани. Има и примери на откровено невежество, за голямо съжаление. Защото тези азбучни академични издания, които са от студентската скамейка енциклопедии за всеки един езиковед, на практика са били и техните учебници, независимо от това, че македонски, български е заменено с македонски. Дори примерите съм съпоставила, те са почти едни и същи. Да не говорим за другите фалшификации. Всички тези хора наистина много ясна сметка си дават и може би заради това толкова отчаяно и толкова спешно реагираха на този наш текст. От една страна те не са мобилизираха всичките си научни усилия, за да могат да отговорят в такова едно логоретично огромно количество, което наистина обезмисля цялото начинание. Но добре, така как се възприема в европейската и световната наука? Тъй като сега, за голямо съжаление, поне що се отнася до историята на Македония, до новата и най-нова история, доста гласове се появиха, доста, те не са чак толкова много, но появиха се такива гласове от западни университети, някои дори в български вестници специално са пускани, нищо лошо няма в това, но това са някакви левичарски постановки. Аз мисля, че нацията как се възниквала в 19 век, нали, това са неща, които Иван Владислав не е знаел от коя нация. Нали. Средновековието нямало на народностно чувство, това са пълни глупости. Аз предлагам тук... Римската империя тогава вероятно е съставена от някакви такива хора. Не, просто е нелепо от всякъде. Предлагам тук да цитираме един славист, когато всички познават, и това е професор Ото Кронштайнер, да, австрийски именно, славист, да. Наш съвременник, разбира се, който обяснява начина, по който се появява македонският език, литература и всичко останало с аналогичната ситуация в Молдова. Да. Той ги съпоставя, твърди, че между тях няма никаква разлика и казва при глутотомията, този странен термин, означава двудялба на езика. Първо се измисля новата азбука, след това се правят граматики на новият език, след това се издават речници, двуезични речници на този език и после като флангови мероприятия следват създаване на национална библиотека, на национален писатели, театър, да. Писатели, медии и всичко останало. Така че горе-долу по тази линия върви развитието на официалния език на Република Северна Македония. Знаете, след неговата кодификация. Знаете, че в Молдова имаше... Все още има официални такива, промолдова имаше даже едно движение, но в крайна сметка там Румъния ли има по-добра политика от нас, за съжаление, на нас, а не на Румъния, но там сега днес се казва, че това е румънски език. Най-вероятно там... Макар че в Конституцията пише молдовски. Там доктрината, тъй като е била единствено и само комунистическа, е успяла да бъде преборена, докато тук тя е... Пък и става дума за румънски език, а не за славянски. Независимо от огромното му количество български думи. Така е, но все пак нека да не забравяме, че македонистичната доктрина не е само коминтерновска, тя е далеч преди коминтерна
зародена в кралство Сърбия. И че тя има... на Ламански, нали? Тя има много по-тежки корени, така че много трудно може да се противопоставим на една последователна 100 и колко вече 100 и кусур годишна доктрина. Знаете, че те си правят разни свои фантастични разходки в миналото и откриват неща, които някъде пишало македонски, ами то като пише много често това означава куцовлашки, примерно, а не. Ние общо взето боравим с термина македонската научна фантастика. Предишното ни предаване говорихме за Раковски, който първия му така революционна псевдонима, Георги Македон, нали, тъй като от Котела. Котела е в Македония от средновековна гледна точка в Тракия. Нали? Да, точно така е. Вижте, има една теза, която като че ли е издигната в Македония... Ранг на държавна политика. В ранг на държавна политика. Тя до голям степен може би да се окаже сръбска. Немам докази, ама твърдим. Да, това е Михайло Апостолски, кой го казваше някой от тези корифеи на... Общо взето, възоснова на това се гради и съвременната македонска наука по отношение на цялата тази проблематика, която ние бистрим. Иначе, далеч съм от мисълта, че няма в Македония наука, в различни други направления. А, разбира се. Тъкмо обратното. Всъщност... Така приключи тази първа част от сагата, свързана с нашата книга за официалния език на Република Северна Македония. Сега това, което също така може би аз трябва да кажа тук е, че този езиков спор, който много се приписва на България и на Македония, всъщност е езиков спор, който повече, много повече се води вътре в самата Македония. Нас ни въвличат периферно в него, но в Македония така и не са уточнили дори по отношение на едни и същи личности, коя и къде е истината. Самия Кръстами Сирков, за когото вие споменахте... Той толкова обърка на личност, че няма... Който е македонец номер едно за 20 век, обявен официално в Македония и чието име е фирмено за Института за македонски язик. След като пише за македонските след работи... След това се отказва от всичко това и аз си направих който труда... който бил учител в Болградската гимназия в днешна Украина, в Болград, нали, който така. Понеже там живеят македонци. И който, ако прочетете дневниците, ще се окаже, че той върви буквално, дословно по точките на нашия договор с Македония. За националното самосъзнание, за празниците, за езика, за църквата. Всичкото това той го артикулирал, разбира се. Покойният Божидар Димитров даже имаше теория, че това може би е някакво действие на самата на българското разузнаване. Сега то няма как се докаже, но че е някаква доста ефемерна идея, която в момента е вдигната на пиедестал. Също Младен Сърбиновски, нашия приятел, казва, че Кръстен Мисинков изобщо е някаква маргинална личност в историята на културата. И е прав. Независимо от всичко, той е македонец номер едно на 20 век в Скопие. Само това да кажа нашите зрители, че гроба му е в София. Той в крайна сметка се остава. Той, доколкото знам, накрая работи в Коприщица и в Карлово към края на своя житейски път. Така че е много тясно свързан с България, с български език и с българското етническо пространство, откъдето и да го погледне. Яводов какъв поет е? Чий поет е? Може би македонски. Да не говорим за такава палита от интелектуалци, да речем, македонски българи има в България, че просто е нелепо да се говори за... Да, но вижте, например, един Христо Ботев... Братята Миладинови. Вие сте тяхна далечна сродница, потомка. Братята Миладинови са родени в Струга и те са от Вардарска Македония. Но един Христо Ботев, за когото, разбира се, всички знаем откъде е родом и какъв е неговия творчески и революционен път, е подложен на така нареченото препеване Македония. Неговото стихотворение «Не плачи, майко, не тежи» е препето «Нем жала и майко, нем плачи», че стана хази хайдутин, хайдутин, майко, бунтовник и е обявено за македонска народна песен. По същия начин, какво повече да искаме? По същия начин Каравелов също на моменти негови текстове са припознавани за македонски. Да, или пък песента за Хубава Райна, си моя гора, Райна Поп-Георгиева, Райна Комитката, Кой ушиба и ракот, кой мотори знакот, също е една македонска народна песен в един сборник Малиш и пиянец, която е издадена в Скопие. Примерите в това отношение са многобройни. Най-грозният пример, който съм чувал, но тогава бях дете, беше много отдавна и няма как да го издиря това нещо, нито в интернет, не знам дали има някакъв. По радио Скопие чухме с сестра ми тогава и двамата бяхме деца.
песента за Иван Шишман, където се пееше от как се е мила моя майнор и най-отпред е мила моя майнор е моето първо либе Титов партизанин. Нали? Не си измислям. Това ми е детски спомен, потресаващ. Нали? Може би са се отказали много бързо от помакедонщането на тази песен. От този порядък вярвам, да, че ако наистина тръгнем да ги издирваме, те ще бъдат като кандидат студентски бисери, защото ами, да, ще е една, да, поредица от подобни фантасмагори. Но така или иначе, може би трябва най-накрая да обобщим и нещо, което казва още един виден славист. Аз не случайно тук се позовавам и, да, на... Да, тя самата книга така организирана. Да, извинявам се. Като Густав Вайгант. Да. Густав Вайгант говори, вероятно, за да примири тия противоречия за македонски български език. Ами то, тоест, това е най-точното определение. Той поставя родовото понятие македонски и видовото голямото, обратно, видовото понятие македонски и родовото български. Френски или американски, английски? Или... Да, да, това двойно именуване в лингвистиката никак не е случайно, не е изключено и в този смисъл, когато говорим за природата на този език, може би това е най-точният етикет. А иначе, нека да уточним, аз, естествено, вярвам и вие, нямаме никакви претенции по начина, по който ще се етикетират днес в Република Северна Македония. По който ще етикетират и езика си, те могат да го правят както пожелаят. И в Кипър се казва Киприяка, знаете, но никой няма да откаже, че те, няма да отрече, че тази Киприяка е ереника. Кипърски, да, гръцки, да, да, и кипърски турски. Да. Тоест няма общо взето държава на Балканите, която да няма повече от една писмена форма. Ами арабските страни, които са, нали, от Персийския залив до Атлантическия океан, там се говори навсякъде отделни, нали, варианти, но никой не отрича общата арабска природа на езика. Точно така, точно така. И за това в крайна сметка става дума и от тук са нашите неразбирателства с нашите приятели оттатък Осогово в Повърдарието. Надяваме се, че всичко това, което напоследък и от Българската академия на науките излиза като книжна продукция и други наши колеги, сега всеки момент ще се появи бяла книга за езиковия, да, спор. Да, да. Да, ние чакаме с нетърпение. И да, там много голямо значение имат авторите, защото те са и от Македония, от Албания, да, от и те са и наши Сърбия, приятели. Точно, точно така. Да. Всичко това ще има своята рецепция, резонанс и дай Боже, който има уши да чува, да го чуе и да си даде сметка, че признавайки го по никакъв начин, това не отнема от неговия суверенитет. Има нещо парадоксално. Между двете академии имаше един договор, сключен още при покойния академик Юхновски, Бог да го прости. Имаше общи срещи и т.н. По този въпрос от вашите колеги от института за Кръстен Месирков потърсиха ли ви по някакъв начин за някаква дискусия, за някаква кръгла маса? Не сме имали удоволствието да имаме суработка с тях. Суработка, да, суработка. Което, разбира се, е понятно с оглед на тези различни етикетирания на официалния език на Република Северна Македония. Много е така тъжно човек, когато чете техните обяснения на тези наши учени, които наричаме техни по неволя, защото в крайна сметка те са част от нашия народ, нали, зависимо дали го признават или не, нали, в крайна сметка това е истината, че има нещо като че, как да кажа, нещо нелогично и пак не бива да забравяме, че в Македония на практика няма свобода на словото, реално погледнато. Ако някой излага... има хора, които мислят в посока, която е съвсем... и те не са никак малко, но те трибуна нямат, реално погледнато. Те нямат трибуна, ако са творци... Интернет, тяхното, освен, нали? Тяхното творчество е на практика в Македония обречено на забвение. Точно то така. Трябва да минава през книжовния български език, за да може да види бял свят. Така че много е жалка ситуацията по отношение и на обществената свобода, и на медийната свобода в Македония, защото това продължава да бъде едно капсулирано общество, да, в някога, да, самодостатъчно, си, да, сърбо-югославска обвивка, от която като че ли само не желае да се освободи. То прилича на проекта Скопия 2014, един мъртвороден проект, който обаче там се стои, триумфира с цялата нелепост и на концепцията, ако въобще може да се нарече концепция, и с не особено доброто художествено изпълнение на голяма част от тези набедени скулптури, нали, този паноптикум, който именно той така провокира Младен Сърбиновски да напише книгата «Македонизма, триумфа на нищожността» или на нищото, както направо може да се каже.
Така че такъв разговор предстои. И той предстои в самата Македония. То не е въпросът да спорим ние с тях. Да, за това твърдя, че езиковия спор всъщност преди всичко е проектиран там. Разбира се, ние бихме могли да разговаряме и винаги го правим с македонските си колеги, които, между другото, обикновено в кулуарите на редица международни форуми са много по-кооперативни, отколкото когато трябва да се артикулира публично някаква теза, която тъй или иначе е индоктринирана в техните глави. Тоест, на практика, академичен разговор няма. България е упреквана в национализъм, в едва ли не някакъв такъв антиевропейски подход, като европейския подход е тази. Излага си аргументите и... Излагаш си аргументите, излагаш си доказателствата и излагаш всичко онова, което излагаш е обективната на научна истина. Излагаш ги на около 60 страници. Независимо дали оттам ще се бъдат 600 или 6000, това не променя нещата, тъй като аргументите са железни и те са почерпени от самата езикова реалност и от самата история. Нещо в заключение да ни кажете. И накрая да кажа, че този висок академичен стил на този текст, който ние предлагаме в двете версии, за съжаление не намери съответният отклик в Република Северна Македония. Това, което се появи като сборник отговори, особено на този текст, беше, за съжаление, артикулиран от различни автори, на един много нисък, ненаучен... За съжаление, на едно много ниско ненаучно равнище, за което искрено съжаляваме, защото наистина не се води по този начин научен диалог. Ами то с изгарянето на българското знаме в Вевчани, аз го казах, че това е един триумф на простащината. Не мога да намеря по-мека дума, извинявам се, драги зрители, на примитивизма, на някакво... И то беше и постановка. Това не е просто някакъв... Както и този, който туши там плочата горе на Каймакчалан. Това са едни жалки театрални постановки. Позорище има една такава дума, нали, старобългарска. Театър, нали, която в случая много добре се връзва и с позор. Нали, така че апелираме отново към хората в Македония, които имат все пак някакви остатъци от научна съвест и от обективизъм, да намерят подходящия език за разговор с българските си колеги. И понеже заговорихме за позорище, вече е минало времето на македонската кървава сватба. Да, именно. Живеем в други години. Да, благодаря ви за това заключение. До нови срещи, уважаеми зрители.